Какво правиш, бе? Ти си умре! Не, Копако! Се обадят на полицайите! Не! Спокойно, бе! Ай, долу, ти нормален си, видя ли колата, бе? Как е, бе? Се обадят на купите! Не! Ай си, бе, дай надолу, бе, човек! Не, бе, моля се! Дай надолу! Дай надолу, бе! Дай, бе! Ай, ти пидерас си, бе, човек! Ай, пристани, бе, Копако! Ти пристани, бе! Не, пидерас, слизам, пидерас, просто! Не, слизам, махай се! Махай се, бе! Не, Копак! Не, бе! Не, пидерас! Щупихме, Копак! Не, бе, пидерас! Махай се, пидерас, слизам! Не, бе, нищо, бе, ма искам тук полицая ще щепим, бе! Спокойно, бе! Не издържам, не! Не! Не, моля се, не! Не, Копако, моля те! Мръсен, пидерас! Копако, ще ударим някой. Няма спокойно, бе! Не, моля се! Разкара, бе, купене! Не, спри! Спри, бе, не, гледай, бе! Не! Не, Копак! Не, спри, бе! Откачалка! Не! Спирай, моля се, да слезам! Не, да слезам, Копак! Искам да слезам! Спирай! Качи се нещо. Спирай там, не знае! Махни се, да, сигурно, когато изчезай. Закачай го, ей. Закачай го, сприм.